Здравейте, аз съм Юлия, добре дошли отново в моята сладка кухня. Днес ще ви покажа източна класика с домашен почерк. Това е моето реване с масло и кисело мляко. Пухкав, лек сиропиран. Истински празник за невцето. Не се плашете в количеството, което приготвям. Рецептата е адаптирана напълно за домашни условия, която ще намерите в YouTube канала ми. Започваме с яйца, кисело мляко, олио, разтопено краве масло, добавям гриз и малко брашно, ванилия и настъргана лимонова кора. Изсипвам сместа в предварително приготвената тава с олио и поръсано брашно и пека до златисто. След това охладения сироп срещу горещото реване и думът ухае на уюти спомени. Можете да го сервирате с шампастък, бадеми, кокосови стърботини, топка сладолед, сметана или свежо нарязани червени плодове, както ви е на сърце. Рецептата можете да я намерите в YouTube канала ми Simply Julia.